Вчера какво видях? Няколко недопустими действия. Вътрешен министър. С дигнато им рук пред президентството. Не е допустим. При това му действие, категорично от ГЕРБ настояваме да бъде освободен. Това не може да бъде вътрешен министър отдалечен, правещ или наблюдаващ изборите. Според мен и госпожа Кожарева постъпи много прибързано. След като президента върна за вътрешния министър, тя трябваше да отиде и да подаде друго име. Не може държавата да става заложник на вътрешен министър. Който и да и той. И аз като премиер съм дал многократно примери за смяна на вътрешни министри, не един и двама. Призовавам президента Радев и молявам го, каквато иска да бъде използвано в случая. Главчев, като сега ще служа на премиер, да намерят форма да отстранат Кръстоян, да изберат някаква приемлива за всички там, тъй като ние не сме в хипотезата да избираме кой да е министър. По най-бързия начин да отидем на избор. ГЕРБ днес иска оставката на Калин Стоянов. Считам, че Горица Кожарева не може да изпълнява тази функция след вчерашното и тичане при главния прокурор. А без кой окъл замесват и главния прокурор. Питат. Вчерашният ден е разделен. Затова искам днес тези оставки и да намерят следващата стъпка и да намерят компромис и да отидем на избори. Защото какво значи отлагам избори? Какво значи това?